Бате, си чукай да взимам. Вие двамата, ако случайно сте педали, нали? Тройка, искате да правим? Ой, бай мангел! За какво бе, човече? За какво трябва да обиждате хората, бе? Какво искате, бе? Няма бе, спокойно. И ти си човек, всички сме хора, бе, базикам се. Нали малко? Защо трябва да се обиждаме? Това е бати... Не, нали трябва да има малко фън, бе, брат, базичи си, ала, баба, такива неща. Беги, че като ще говоря на милост, малко ще изкарам ножи и ще ти отрежа главата. Опа! Ей, педал, я да ме скипваш. Абе, я седи. Абе, да ти еба майката, бе, бокук. Щукал здраде! Караш Ей, ей. Бай хуй, като те зачукам един шамар и ще припадне. Ип, най-големия. Ало, да? Къде е педал? Давай. Пусни малко рап. На рапа ли са падна, бе? Да, на този тапанар, дето пее. Къде ли ми е познат той олигофрен във всяка една компилация? Нали бе, идиот? Бате, гледай, той е пълен идиот, той какво си говоря с такива хора, защо? Той е пълен идиот. Маняк. Престань да светиш, бе, да чеба майката тъпала, селска! Здрастой, братан! Ири! А откъде си? Малевата ще виеба малките олигофрени. Малко лайно! Мале, какви сте сладки! Тройка, искате да правим? Айде. Те идвам, ки чукай да взимам. Айде, де! Утре браво и да. Вчера се го скипна така. Де бе да си талки малко? Викам откъде си? Ево, се тук едно село до Пловдив. Твърде идвай направо утре, кчука. О, браво и да. Имаше да видя. Си напред, го идваме. Айде, де! Топ си иначе, да. На кафенци ще ходим утре. Ще ям, като не знам. Мале. Аз тебе ще изям двойно. Вие двамата, ако случайно сте педали, нали? Елате, за да ви отрежа го. Брат ми, бете малко сужише има ли, брат? Сужиш. Tu закача, бат! Арабаджият. Ще му направя най-тънк сам! Къде пада? Его къде ви каза? Чакаш! Палатката нищо няма връзка. Палатката със сателита не прави връзка, момчета. Пейн! Hello! Марава, коронавирус, марава! Мен ма не лови коронавирус, тук нема в Испания. В В Испания. България има. То в Испания, ако няма циганьор мръсен, и тебе нема ти има дееба мама ти дееба циганска, ей! Ало, сателита. Ще внимаваш как ми говориш, защото виждаш ли го? Е така като отрежа кабелите на сателита и няма да ловиш повече връзка, да се връзваш тук и да идваш да ми се правиш на готин при положение, че ти съществуваш заради мен. Тихо бе, нали аз съм те правил бе, мама ти идея бе неща. Ти ли бе? Говориш? Чуш ли бе? Ей, циганьор, я да не говориш така на господ си. Аз покажи средния пръст. Няма да стане, тия номера не минават при мене, приятелю. Аре бе. Не. Покажи средния пръст. Мога да го вкарам на една дъртата ромка. Майка ти, ако искаш. Давай, покажи го. Няма. Аре бе, да теба майката Дона пропаднала. Не, нещо май не се получава. Абе, с толкова грозно. А ти, що си толкова черен, бе? Светни малко, че не мога да те видим. Искаш ли виж? Светни бе, светни да ме види, че съм по-хубав от него. Ето виж бе, грознио. Бегай! Бегай с тия пъпки бе. Къде видя пъпка, приятел? Къде? Целото ти лице опришки бе, да теба майка. Това път смешника. Видите ли, за тия сотки фенове. Ей, балък. Брат, Ей, балък, като те изпени ми викай, брат, бе, путка майна. Държи бе. Вчерашно лайно. Ще му се отваря. Маняк ти беше се. Искаш един шамара, не ми се смейка джина, путка майна. това пича, ако го фана и го плюя един път, няма да се събуди повече. Държат на пича. Какво става, съкерес, братле? Той е два педала, черни? Черно море! Дай да ги видя, дай, брой, давай, на маста, давай. Шимана!
Давай на масата. 1000. Брой. Ама 1000. Дай. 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 1000. Дай. 200. Дай. 800. Давай. От 200 на 800. Дай. 1000. Айде, чао. 1000 на плюс 1000. 10 милиона има. Тя майка ти бая проститут. Йо, бе. Да, приятно. Кога ще идваш да ме биеш? Утре. За дойде ли на дъртата курва да я отрежа краката и да престане съществуването, а? И след това като я вкарат в инвалидната количка да я бутна по стълбите и да умре, да приключи, а? Искаш ли? Е така, прас с мъчетото, май не спира да съществува. Ти ли си добра? Аз ли? Не, брат, много пико. Да не се показва този мангал да не му иши един шамар през монитора и да го забия в стената отзад. Под камара ти на мен ли, бе? Айде, ела да си говорим. Покажи ми педала веднага, дропни настрани така слайд да видя педала. Какво става, бе, педал? Вие ще гоня щеп се отзад. Ще те фарам очите и носа и ще ги вкарам вътре. Аз ще вкарам на майка ти. Ти нищо не мога да вкараш, моето момче. Ти си 1,10 на 7 години, май не идваш тук и ми се правиш на отворен. Ей, педалче, слушай ме сега. Ще те взема, ще те нарежа, бати, ще те пусна в месарския магазин за продан. Чакай, моля ти кажа нещо, брат. Кажи, няма да ми викаш, брат, ще ми викаш тате. Чапа, тата. Тате. Наркомана ти, не. Чай, че се обидих, той пича мангал, май аз му викам да ми вика тате. Няма да ми говориш така, букук. Милионерче, срещнаха с жената. Здрасти, мадам. Как си? Ало! Къде е педал? Аз нямам нерви, ще откача, искам да му отрежа главата вече. Къде е този педал, бе? Малевате, като ти издуваме един ще почнеш да говориш, та чак ще викаш. Парите да са федри, банкноти, дните да са петочевни. Два работни, айде газ, газ, дай газ, айде газ, газ, газ. На мас, айде газ, газ, дай газ, май ще местим партито у вас. Айде газ, газ, дай газ, айде газ, газ, газ. На мас, айде газ, газ, дай газ, айде газ, газ, газ. Май ще гасим топла. Покемони! Айде бързаници! Покемони! Покемони! Бял покемон ме престерва в живота.